Малко информация за това какво се очаква днес в пленарната зала. Депутатите в парламента ще разгледат на второ гласуване законопроекта за изменение и допълнение на Конституцията. Подхванахме темата и с господин Зафиров от БСП. При събиране на нужното мнозинство на управляващите ще им трябва още едно гласуване, за да прекроят основния закон на държавата. Спорни остават правомощията на президента и позициите, сред които той може да се избира, за да назначи служебен министър-председател. Към момента в текстовете остава заложен и председателят на Върховния касационен съд, въпреки несъгласието на самото съдилище и на правосъдния министър. Темата за двойното гражданство също ще бъде основна тема на разискванията. Убедена съм в това в пленарната зала и след разговора с господин Зафиров. Очакваме след секунди буквално Васил Пандов от Продължаваме промяната Демократична България. Виждаме депутатите на Движението за права и свободи Рамадан Аталай, Йордан Цонев. Не виждаме особено много депутати, между другото, към този час. Все пак имам още 15 минути до старта на заседанието. Сравнително по-скоро празна е залата, но подозирам, че това ще се промени в следващите 2-3 до 5 минути. Васил Пандов вече е на линия с микрофон. Здравейте, господин Пандов. Здравейте, добро утро на вас и вашите зрители. Като депутат от Продължаваме промяната Демократична България, кажете ми днес така притеснени ли, тръпни ли влизате в пленарната зала, не знаеки с какво ще ви посрещне опозицията? По-скоро не бих казал притеснени, по-скоро мотивирани след дългия път, който беше извървян до гласуването на второ четене на промените в Конституцията. Като вярваме, че след вчерашния ден работа на Народно събрание ще продължи по нормален начин. Както каза и колегата от Българска социалистическа партия, не е това начин на опозицията с физически средства да възпрепятства работата на Народното събрание. На какво отдавате това поведение на опозицията, ако трябва да го анализирате? Разбира се, в едно изречение, не в цялото ни време за разговор. Липса на идеи за конструктивен дебат. А отговорихте ли си на въпроса всъщност каква е целта? Защото този въпрос лично аз съм го задавала. Целта да се протестира срещу демонтажа на паметника на Съветската армия през миналата седмица. Въпрос, който от години се нищи, вече има своето развитие. Демонтажа очевидно е, че няма да спре. Но цялото това напрежение, което тлее между другото от миналата седмица, от четвъртък, миналия четвъртък до днес, ще видим днес как ще започне заседанието. Каква е целта според вас? Ами целта е да се привлече вниманието на определени групи избиратели, които подкрепят, разбира се, партиите от опозицията, но демократичното парламентарно управление не предполага изразяването на протест е едно, възпрепятстването на работата на висшия държавен орган Народното събрание съвсем друго. Сега, обвиняват ви обаче изключително сериозно при това от опозицията. Визирам и последния ми разговор преди вас с Атанас Зафиров. За това, че бързате, на коляно се приемат закони, по начин, по който нарушава и правилника на Народното събрание, нарушава изобщо парламентаризма, за това, че мнозинството диктува дори на изпълнителната власт какво да се случва в държавата. Как отговаряте на всичко това? Ако щете и бюджета вчера бързо беше приет, то беше приет в такива обстоятелства, че по друг начин според мен нямаше и как да бъде приет, но сякаш се бърза. Конституционните промени също. В момент специално за конституционната темата за промяната, измененията и допълнението на Конституцията, не мисля, че се бърза до толкова, доколкото проектът беше обсъждан много отдавна. Всъщност, части от този проект за съдебната реформа се обсъждат от поне 2-3 години. Част от групите, които участват в момента в това мнозинство, бяха публикували свои проекти за изменение и допълнение на Конституцията още преди години. Проектът беше внесен през юли месец, след което имаше достатъчно време до първото му разглеждане в пленарна зала. Всички се запознаха с него. Имаше голяма обществена дискусия, както видяхме, всеки изрази мнения. Имаше най-различни форуми, академични, строго юридически, съсловни на съответните организации в областта на съдебната власт. Тоест имаше голям дебат, след което беше първото четене, след което имаше 2 месеца, срока, който е предвиден в Конституцията, които 2 месеца всички, които преди това изказаха своите отрицателни мнения,
дадоха своите предложения. Някои дадоха, някои не дадоха. Аз не обсъждам тези, които изобщо не дадоха предложения. Тъй като да критикуваш без да предложиш нищо, не, кой знае какъв принос няма към подобряване на конституционната уредба. Но много от предложенията, които бяха дадени, са съобразени. Това, което, ако сте следили събота и неделя работа на Комисията по конституционни въпроси, тя всъщност прие, да, тя прие промени в някои от ключовите и горещи точки на Конституцията и се съобрази с представените становища. Моето мнение е, че този дебат, а и никой от участващите в него не дава друго мнение. Ако хипотетично продължи още 2 месеца, аз мисля, че няма с какво да се допринесе към по-добрата уредба. Как отговаряте обаче на обвиненията за това как бързо приемате закони? Ами, специално вчера с... Аз не разбирам точно част от обвиненията. Специално с двата закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса и Държавното обществено осигуряване, по закона за публичните финанси, те трябва да бъдат приети до края на годината. Всъщност няма бързане, това са спазване на сроковете. Те трябваше да бъдат разгледани и миналата седмица, още в четвъртък, но тогава, както си спомняме, беше първата акция на опозицията. И малко опозицията е в ролята да обвинява себе си за това, което се случи вчера с гласуването на тези два закона. Относно закона за държавния бюджет, той също трябва да бъде прият в рамките на годината, както знаем. И процедурата вчера започна с неговото приемане. Тя ще продължи безспорно още поне 1 или 2 дена. Поне 2, може би. Допускате ли, че може да се работи в такива обстоятелства? С микрофон в ръка, от място, защото достъпът до парламентарната трибуна е блокиран. Аз не смятам, че това е допустимо. Смятам, че това, което се случи вчера, е, че опозицията може би ще преразгледа своето поведение. Плюс това, опозицията не трябва да слагаме всички под един знаменател. Както видяхме вчера, Българската социалистическа партия... БСП се дистанцираха, да. Точно така. Те са партия с опит, които знаят, че подобен израз на несъгласие не е работещ в една парламентарна демокрация. И смятам, че ще продължим работата на Народното събрание. Надявам се, че след малко, буквално след минути, когато започва заседанието, няма да има подобни, как да кажа, парламентарни изстъпления, които видяхме вчера, които уронват доверието в законодателната власт. Но в крайна сметка народните представители са на нивото, на което е и обществото, което ги избира. Кои са ключовите въпроси, които до финала на тази седмица трябва да бъдат гласувани от вас депутатите, преди да излезете в коледна ваканция? Чета сега, че бюджетната комисия е приела окончателно бюджета за 2024 година. Това означава, че още един път трябва да влезе в пленарната зала, нали така? Не. Не е ли? Значи имаме два... Да, сега ще ви обясня. Имаме две важни точки тази седмица. Едната могат да... Те са всъщност две точки, но могат да я сложи под един знаменател. Разглеждането на второ гледане на промените в Конституцията промени, днес. Да. И живот и здраве, ако бъдат приключени днес, в следващите 2 дни може да се състои и третото гледане, в което е с едно гласуване, както знаем. И другата важна точка е довършване на приемането на процедурата по разискване и приемане на закона за държавния бюджет. Вчера се разгледа първа част, и то не е цялата, там докъдето Комисията по бюджет и финанси беше приключила с доклада. Нещо, което се случва и в предишни легислатури, не е само това, не е нова практика, тъй като е много изключително обемен, стотици страници е законопроекта. И друг път се е случило Комисията по бюджет и финанси да приеме доклада на 2 части. Вчера започнахме първата част, която беше приета. Днес, както вие казвате, окончателно е завършен, така че това е другото, което преди празници Народно събрание трябва да свърши, както знаем. Тоест, бюджета отново още веднъж трябва да мине през пленарната зала за довършване, за да бъде окончателно прият през пленарната зала, визирам. Не отново да мине. Тоест, започнал и продължава там, докъдето е стигнал. Това имам предвид, да, защото сега на второ четене на практика окончателно Комисията по бюджет и финанси го е приела. Тя прие втората част от доклада. Да го кажа така, и тази втора част трябва да мине сега и през пленарната зала. Разбира се, всеки един текст от закона за бюджета. Това имам предвид, че имате още какво да работите в пленарната зала преди празниците, за да завършите и да затворите бюджета за до година. Като гласуване. О, да, както,
Както ви казах, вчера започна малка част от разискванията. Има поне още два дни или ден и половина пленарно време, за да се довърши бюджет. Господин Пандов, моля ви, на финала така и така стигнахме до бюджета и това е наистина една от основните задачи, които трябва да приключите, да финализирате преди празниците. Синдикатите вчера бяха на протест в София. Видяхте ги вие. Техните искания са за допълнителни средства. Бяха 400 милиона допълнително, които да бъдат разписани в бюджета за до година за различните сектори. Назря недоволство. Може и да си позволя, даже си позволявам да кажа по традиция, когато се гледа бюджет, назрява такова недоволство от различни сектори. И обикновено, да, не е нещо странно, че има протести. Въпросът е дали вие като управляващи в момента ще дадете повече пари на тези сектори. Това, което беше постигнато и до момента имаше срещи на синдикатите с всички парламентарни групи, мисля, че има разумен баланс в момента с това, което се предлага. Разбира се, винаги може да се увеличават още възнаграждението, но трябва да посочим, че това безпрецедентно, новата формула за увеличаване на минималната работна заплата, което знаем, от друга страна предизвика пък недоволството на работодателите и средните доходи. България, знаем, в момента на водещи места по ръст в Европейския съюз. 20%, ако не се лъжа, е ръста. Точно така. И всъщност тук има и двете гледни точки. И аз мисля, че с този бюджет очевидно е, че интереса на работещите и политиката на правителството за намаляване на неравенствата е очевидна. Разбира се, не може винаги явно всички да са доволни. Господин Пандов, благодаря ви. Доколкото разбирам, трябва да отидете да се регистрирате в залата. И отивайте, защото поне да има кворум и да видим как ще започне заседанието. Благодаря ви за това включване. Светли празници. И дано наистина депутатите да свършите това, за което сте в парламента до края на годината. Визирам бюджета, визирам и как ще протече дебата, дискусиите по конституционните промени. А сега, уважаеми зрители, реклама и новините, водещите теми, тези, които са част от парламентарния живот, но и всичко останало, гледаме и слушаме след малко.